Нов рекорд в жилищното кредитиране. Според Българска народна банка през мен... Нов рекорд в жилищното кредитиране. Тия нашите стегат правилата, хората се сцепват да купуват. Перат мръсен кеш в имоти. Ама не, чакайте, мръсния кеш не го перат с кредитиране. Жилищното кредитиране скача толкова много, защото изведнъж хората в България почнаха да забогатяват. Това е, няма, няма друго Обяснение за мене. Месец август. Ипотеките нарастват с над 25% в сравнение с август на миналата година. Не, не мисля, че е само спекула, човек. Не, не мисля, че е само спекула. Ето аз искам да имам апартамент в София, няколко, <coughs> на здрава маци. Искам да си имам къща на село. Искам да си къща на язовир. Забогатяват пресиви пари, началник. За съжаление, да. За съжаление, е... Една четвърт от економиката на България, една трета от економиката на България е сива. Факт. По-висок кръст е очитан само веднъж. Добре, не е ли схема да кредитираш жилище с някакво самоучастие, мръсен кеш и после пак мръсен кеш да вкарваш по вноските? Не можеш да вкарваш мръсен кеш по вноските, защото тези пари трябва да влязат в банковата сметка по някакъв начин. И за да влязат в банковата сметка, трябва да има някакво основание. Защото като влезе някакъв кеш без основание, веднага извън като по телефона от напите питат откъде. Ако не им кажеш и те не го потвърдят, те ще разберат. Затова има комисия за финансов надзор по принцип. Затова има регулатори в държавата. При от 2009 година. От октомври вече. Е, ти си осигуряваш някаква куха фирма. Е, да, очевидно, обаче, тази куха фирма, нали се сещаш, че трябва да. Примерно, ти ако имаш 300 000 лева направени за тази година, ги вкараш в банковата сметка, та, та куха фирма трябва, трябва да е регистрирала такава печалба. Следователно, трябва да има фактури, трябва да има договори. Всичко е проследимо. Финансовата система е много проследима. Единственото непроследимо нещо е суровия кеш. Действат новите изисквания на БНБ, които целят да ограни. Кога ще паднат цените на апартаментите? Аз продължавам да твърдя, че цените на апартаментите няма да ми само ще растат, защото да, изглежда сякаш има балон, обаче този балон не се пука. Инфлацията изяде голяма част от балона. Един вид обесцени парите, но парите за апартаментите за квадратен метър останаха същите. Сега економиката наваксва инфлацията и следователно пазара на имотите ще навакса економиката, защото економиката създава търсене, търсенето спрямо предлагането. Ако предлагането е статично, дига цените. Чут бума в жилищното кредитиране ще се обърне ли тенденцията? За много българи да имаш собствено жилище е задължително. За да се случи това, тегли ми потечен кредит. Този имот го закупом защото като се изтегли кредит, тя самата вноска вече е по-ефтина от съ самия найем. Ипотечното кредитиране е най-силният економически инструмент за създаване и ген на богатство в обществото. И за това по-добре да се изтегли, да си, да си го имаш, поне да бъде собствено жилище. За година изтеглените жилищни кредити нарастват с 4 милиарда и 700 милиона. Пари на кредит какво означава? Е, е тия 4,7 милиарда какво означава? Банките имат пари. Тия пари някой ги остава в банката. Аз съм банката, ти ми даваш 5 лея, аз имам 5 лея. Аз по законодателство трябва да държа в банката 12% от тия 5 лея. Останалите мога да ги дам на жулето. И така ти мислиш, че имаш 5 лева, аз имам някакви пари, жулето мисли, че има 5 лея или, или там 4, 4 60 и аз получавам пари от жулето за това. Тоест магически изведнъж ти мислиш, че имаш парите, тя мисли, че има парите. Никой няма парите, парите ги има той, който е купил имота и аз само се надявам ти да не си поискаш парите от мене. Защото ако ти си поискаш парите от мене, аз може и да имам да ти дам. Но ако всички, които са ми дали пари си поискат парите от мене, е тогава вече няма да мога да им ги дам. Така работи банковата система, така работят фиятните валути. 12% а не 20%. И, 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 така економиката генерира богатство за хората. Понеже всички сме съгласни, че и ти имаш пари, и ти имаш пари, ама те тези пари не съществуват. Нали, Мац? Това сме го говорили, естествено, че сме го говорили, ама, ама и идеята е, че не е странно, че кредитите растат. В смисъл, кредитите си жужат въздушни парички. Е, да, ама. И аз мога с а, дебитната карта да си купа нещата и ти с кредита си купуваш апартамента. А на практика са ни и същи пари. Не, е така от 5 лева банките правят 50 лева, като на 10 човека дадат по 5 лева. Да, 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 естествено. Естествено, то е много по-така. Само, че банките не ги правят тия пари. Банките ги дават тия пари. Банките правят пари от стотинките, които са лихвите по тия 50 лева, които се дават на банката. Е, е, е това, това се строи на кредит. Гаранция.